По-лесно ще ме да свикна с липсата ти, отколкото с неуважението ти. Това е репликата, която съм коментирал невероятно много с най-много хора. И искам да добавя няколко неща. Не трябва да търпиш неуважението на някой, само защото знаеш той каква травма има. Не трябва да приемаш лошо отношение, за да доказваш, че обичаш. Не трябва да оставаш, само защото виждаш на някой потенциал. Може да простиш и въпреки всичко да си тръгнеш. Може да виждаш доброто в някой и въпреки всичко да избереш доброто за себе си. Можеш да разбираш болката му на някой и въпреки това да избереш своя вътрешен мир и покой. Не трябва да извиняваш поведение, което теб те скапва и те срива. И колкото повече шансове даваш на някой, той толкова по-малко ще цени вашата връзка, без значение какви сте. Защото такъв тип хора те не се притесняват да ви изгубят, защото сте им показали, че без значение те какво правят, вие оставате. Така че не оставяйте абсолютно никой да се чувства комфортно с неуважението си към вас. Благодаря ви, ще ми е интересно да чуя вашите коментари. Чао и до скоро!